Здравейте! На 1 май 2022 година. Дъждовно време. Ден на труда, но не може да се работи, защото всичко е мокро. И не става за работа, няма да ходим оттатък на градината. А тук на старата къща може да погледнем и да направим някакви планове, какво примерно може да работим през тези дни. Какво направихме тук набързо? Посадихме някой корен, да имаме по-наблизо домати, оттатък ще засадят другите на голямата градина. Какво направихме с доматите? Както миналата година правихме чушките и пипера в кофички, които долу-долу отрязахме. Тук по същия начин направихме доматите, защото има много рак, коньо щепили попово прасе, което рови, след това иска да преглода по-нашински, да прекъсне, да изгризе самия домат. И на сенита всичко е легнало долу за това. Изложихме в кофички. Както по-миналата година, така ги спасихме. Имахме много хубави домати. Кофичката просто е отрязана долу. И домата продължава да се развива в почвата. Това е от начало. Докато застаре и после вече няма да го пипа поповото прасе. Имаме някои други разсади. Време е да прибираме и последния спанак. Да изчистим и морковите. И да се подготвяме за новите дейности. Лукът също е много избоял. Него също трябва да го изчистим от тук. Да го скубаме и може да го нарежеме наситно в някоя щайга да се суши или в някоя тепсия. В някакъв друг сит на хартия, сито, кое каквото има. И след това, когато изсъхне, може да го стриеме като подправка за всяка храна. Някой също от него си слагат в фризера, в найлонови киси, за да си спържат лятото зелен лук с яйца, примерно така. Тук какво имаше нещо интересно да погледнем? Да. На тая присадена лоза ще погледнем присадите. Тук имаме един. Тук също имаме един. Горе също имаме един. Калем, който се е хвърлял и изкарал метър, метър и половина. Така, този тук също е на разцеп. Тук даже виждаме, че има реса и ще има някакво миниатюрно грозденце за първа година, да видим какво сме присаждали. Да, ето и тук имаме също бъдещи ресички на бъдещи гроздачета. Браво! Така. А тук ще погледнем, където го развързах преди малко, калемчето. Явно личи, че е било на разцеп. Ето тук се вижда как е калосирала дървесината на калема и на подложката. И нагоре ни изкарало доста. Така, когато има тръгнали нови лесорасти, винаги ги чистете, за да не отива силата в тях, а да отива в самите присади. Така, имаме доста работа през тези дни. Ще освободим оттатък и онази туба с присадената лоза, но там ще го заснемаме по друг начин и някой друг ден. А сега на празника на 1 май
Е, явно, че няма да ходим по градините да се трудим, защото е ден на труда. Но ние ще се трудим около масите някъде. Предпочитаме, когато е празник, да се трудим до някоя маса. Затова ще се прибираме, защото почва пак да вали. А на вас да ви пожелая приятен празник и чао-чао до нови срещи. Благодаря, че бяхте с мен, Цветан Бойнов. Чао-чао!